Всички познаваме Рей Далио, Стенли Дрънкън-Милър, Пол Тудор Джонс, Майкъл Бъри и техните песимистични очаквания за бъдещето на Америка. По-малко познаваме инвеститори като Кен Фишер или Рон Барън, които пък са оптимисти за Америка и очакват покачването на борсата да продължи. Причината милиардерите песимисти да са по-популярни е факта, че прогнозите им предизвикват страх и затова повече привличат вниманието ни. Техните предсказания водят и до много коментари в медиите, което засилва още повече влияние на черногледите милиардери. Интересното е, че Кен Фишер и Рон Барън може би дори имат повече изяви в медиите от Дрънкън-Милър или Пол Тудор Джонс. Кен Фишер има канал, в Twitter споделя всеки ден прогнозите си, но в крайна сметка Кен Фишер е доста непопулярен извън тесен кръг от професионалисти, които го следят. Просто оптимизма не привлича внимание. Интересен е и друг факт, че песимистите милиардери всъщност са догоре напълнени с американски акции. Пол Тудор Джонс до някаква степен може би е изключение, тъй като той е макро и повече търгува комодити и валути, но, например, Дрънкън-Милър си изцяло дори сега в момента в технологични компании и той сподели едно интервю, че всъщност не си спомня да е печелил от къси акции, не си спомня да е печелил от продажба на късо. Да, наистина много по-умно звучи, когато предскажеш някоя компания ще фалира и на практика ще спечелиш, но парите се правят от дългите позиции. В някакво изключение също е Майкъл Бъри, който продължава да залага на късо на пазара, но в крайна сметка резултатите показват, че след 2008 година, когато също става много известен благодарение на това, че неговите къси позиции дават голям резултат и всъщност той тогава прави основния си капитал. Много популярно да се следват действията на популярните инвеститори, т.е. вместо да се мъчиме ние да правим прогнози, просто да следваме техните действия, тъй като те са на теория изключително успешни в инвестирането и на практика, разбира се. Тази тактика обаче е много опасна, защото милиардерите изхождат от съвсем друга гледна точка в момента, когато правят техните инвестиции. Те имат и много повече да губят, тъй като една корекция по-голяма и на практика води до намаляване на техните активи с стотици милиони долари, а понякога и с милиарди. Така че тяхната тактика е съвсем различна и за тях е изключително важно по-скоро да защитят капитала си и заради това имат най-различни стратегии, докато за нас корекцията е изключително добра, особено ако сме на dollar cost average, т.е. всеки месец спестените пари ги инвестираме, независимо каква е цената. Доказано е, че това е най-добрата стратегия дългосрочно да се постига дори резултати по-добри от много професионалисти. Трябва да приемем изказванията на известните милиардери за пазарите просто като информация или някакъв шум от информационния поток, а не като сигнал за покупка или продажба на акции. Трябва още нещо да се знае, че ако тръгнем да следваме техните действия, много ще се отклониме от стратегията, която на практика ни позволява дългосрочното инвестиране. Опасно е да следваме и техните действия за покупка или продажба, защото те много често използват такива стратегии, например long-short стратегия, когато се купува една компания и друга се скъсява. И на практика това са ни такива стратегии, които може би за тях работят, но най-вероятно за нас, които не сме професионалисти на такова ниво, един long-short да ни донесе загуба, може да ни донесе в двете посоки загуба, т.е. да сме оцелили акция, която сме купили, пък тя пада, или да сме продали акция, която се купува. Така че и това е много друг такъв проблем. Освен това, много пъти разбираме с голямо закъснение за това, че те са купили дадена компания или продали. Просто докладването на това,
те правят, излиза в медиите с голямо закъснение, така че още една причина да се чудиме, ако следваме, какво да правим, когато инвестицията, която са купили само преди 1-3 месече, вече се продали, само че тя е на доста сериозна загуба и ние сме изправени в тежкия избор да се чудиме какво да правим, дали да държиме губещата позиция и да се надяваме, че тя ще обърне, или просто да продадем и да поемем една загуба следствие на едно такова сляпо следване. И така в обобщение, продажбата на страх от големите имена в инвестиционния свят може да има много пагубно влияние за нас, ако следваме техните съвети. Затова техните съвети просто трябва да ги приемаме като една информация, информационен шум, който не е просто интересен, но от това не трябва да предприемаме каквито и да е действия. Затова много по-добре е да се концентрираме и да следиме технологичната революция, която се случва в момента и ние навлизаме с бързи темпове. По темата съм направил едно видео, където обяснявам как може да се възползваме от промените в технологиите, невиждани от навлизането на компютрите преди 60 години. Така че ще се видим там.